Понякога в Божието Слово имаме невероятни пасажи, които ни казват не само какво е направил, но кой е той. И искам да ви кажа специално в моя живот, такива пасажи в началото на вярата ми са ми давали едно още по-ясно разбиране относно същността на Исус Христос, Божия Син. И това ми е давало едно още по-голямо смирение пред Него, и това ми е дало една още по-голяма любов към Него. И това ми е дало една още по-голяма надежда, че наистина си струва да предам живота си на Него. Това са моменти, когато Той е издигнат и издигнат в пълната си слава, за да можем ние да разбереме, доколкото можем, като просто смъртни, Неговото величие. Огромна част от Божественото естество ние не го разбираме. Разбираме само тази част, която ни е открита чрез Божието Слово и най-вече чрез Божия Син, Исус Христос. Исус каза, «Мене сте видяли, Отец сте видяли». Та, това е много важно да го, да го осъзнаем. А, наскоро си спомних една история, която съм използвал в предишни проповеди. А, един от генералите на, на една от армиите в Америка, като се били а, гражданската война, се е казвал Айзенхауер. И неговото дете разказва тази история. Бяхме с татко седнали в нашата, той като имение, и си играехме. Той беше седнал на земята с мене и строяхме войници, влакчета, колички. Нали знаете, син с баща как си играят. И той каза, това беше татко за мене. Той ми обръщаше внимание, той беше с мене, той правеше всички тия неща. И в даден момент той каза, време погледна си часовника, излезе на балкона и пред нашата вила, където сме, имаше огромна рота от над 5000 войника. В момента, в който татко се показа от балкона, изведнъж войниците станаха, нали знаете как, събират краката, козируват и го поздравяват. И той казва, в този момент аз осъзнах, че това не е само татко. Той е най-великият в армията. Та, от този момент казва, аз имах едно хубаво, приятно страхопочитание към татко. Една почет примесена с, с страх. Да, той е до мене, Той сяда, Той се играе с мене, той се глезури с мене, прави всички тези работи, но Той си остава генерала. Той си остава главно командващия. В е, един от текстовете, които говорят точно за същността на Исус Христос. Не толкова какво е направил, но и за неговата същност се намира в Колосяни първа глава от 15 до 19 стих. Ще ви моля, мили брати и стри, да се изправим и да прочетем тези стихове. Вие може да ги следвате на екрана. Ще започнем от 14, защото последното нещо, което ни се казва какво той е направил за нас и оттам нататъка ни се казва за неговото величие. Стих 14 казва, в него имаме изкуплението си, прощението на греховете. В него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, понеже чрез него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началства или власти, всичко чрез Него бе създадено. И Той е преди всичко, и всичко чрез Него се сплотява. Той е главата на тялото, т.е. на църквата. Той е началото, първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко. Може да седнете, мили брати и стри. Един интересен текст, който отново повтарям е огромна дълбочина относно същността. Кой? Кой е той? Заглавието на проповете от една песен, която ние пеем, да, той е Бог, той е Бог, той е възкръсна от смъртта, той е Бог. Та, може би някой път е добре отново, ако сме забравили, да осъзнаем кой е този, на който ние се покланяме. А, защото това трябва да ни доведе до смирение. Бог на горделивия се противи, на смирение дава благодат. както смирява, не като те наказва, а като ти изявява своето си величие. В Библията, когато някоя църква е съгрешила, Обърнете внимание апостол Павел, апостол Петър, апостол Йоан Яков, които и да са, издигат величието на Господа, за да може хората да осъзнаят къде са, кои са, ако трябва грях да го оставят, ако са тръгнали в лъжливо учение да си кажат, аз какво правя, той е невероятен. И Библията има тая цел да ни изяви Божието естество, доколкото ние като човеци можем да го приемем. Малко история. Сигурно сте чували за един човек, наречен Плини и Млади или Плини Младши на български. Той е бил в а, римски управител в една от провинциите Витиния, днешна Турция. И той е известен с това, че за всяко нещо важно е писал писмо към император Траян, по това време, който е бил. Това е 112 година след Христа. Значи, може би 20 години след като. А, Йоан е починал след написването на откровенията. Много близко до християнството, дето се вика второ или трето поколение са, са, християни. И той се сблъсква с един проблем. Изведнъж има една група хора, които той не знае какво да прави с тях. Не вършат нищо незаконно. Единственото, което е, не са покланят на императора и не казват, че е Бог, а се покланят на един друг човек, който е Христос. И имаме неговите писма запазени в архивите на императора и той е водил една постоянна кореспонденция с император Траян, част от която е била какво да правя с тия хора. Императора в началото му каза хвани го, изтезавай го, той ще си каже какво му има. Той каза хвана го, изтезава го, нищо не разбрах. Тогава императорът му казва тогава не ги закачай, защото те не пречат на това. В едно от писмата той пише следното. Но те твърдяха, Нали, той ги измъчва и иска да разбере каква им е вината, защо не, не прославят императора. Те твърдяха, че тяхната вина или престъпление се състои в това, че са имали обичая да се събират в определен ден, това е неделята, първия ден на седмицата, по това време, преди да изгрее слънцето и да пеят на няколко гласа хим «Възхваляваш Христос като Бог». Не знаме ли, брати и стри, дали ви осъзнавате, че преди да благословиме децата, ние правихме точно това. И бяхме на няколко гласа. Тук един от пеещите пеше втори глас със сигурност. Някои от нас може да са трети, четвърти, ама там не знам как е, но обърнете внимание, преди изгрев слънце, ние сме от 10 часа, на час севаща неделя, сме в 5. Не, шегувам се, няма. няма. Но това е ранната църква, мили братя и сестри. Обърнете внимание, първо, че пеят и го прославят и на няколко гласа, т.е. те са давали най-доброто от себе си за него, което трябва да ни напомни дали ние пеем по време на хваление. Тази група, която е отпред, тя няма за цел само тя да пее и да накара да се чувстваме хубаво. Тя има за цел да ни води в хвалението към Господа, защото Той го заслужава. И както разбираме тук от първите християни, причината те да пеят на няколко гласа е защото възхваляват Христос като Бог. За това пеем. Не пеем, защото пастора казва, не пеем, защото, така се прави, защото Той е невероятен, Той е велик. И наистина се надявам, след тази проповед да имате време да размишлявате. Ако трябва, отворете си отново текста, прочетете го 10 пъти. Ако трябва, изслушайте проповедта още един път, да осъзнаем величието на този, който наричаме наш Спасител, на този, който наричаме наш Изкупител, на този, който Библията казва е вашата надежда, нашия мир, нашата отеха и всичко за всеки един от нас. Та ранните християни са имали този обичай в неделята, преди изгрев слънце, на няколко гласа. Прославят Христос като Господ. Много често хора, които са идвали за първи път на църква, едно от нещата, което им е правило впечатление, е атмосферата на прослава към Господа. Те казват, ама вие пеете. И Господ е заложил в пението, в прославянето му, да има едно издигане и на нашата душа. Това, че ние сме тук, е невероятно нещо и трябва да го прославяме с абсолютно всяка една част от нашия си живот. Това е 112-та година след Исус Христос. Нека да се върнем към, към нашия текст. Апостол Павел казва нещо интересно. В него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание. Между другото, богословите казват, че в доста от текстовете на колосяни, на евреи, на други такива послания, най-вероятно това е един от тия текстове, са се състояли текстовете на песните, които хората са прославяли Христос като Господ. не знаете, псалмите са хем стихотворения, хем песни. самия псалм понякога казва песен на Давид, песен на Еди Койси. Та, псалмите не са само да четеш и да се вдъхновиш, те са били заложени от Господ да бъде и текст от Словото. Почти всички наши песни, всички наши песни а, са заложени на текстове от Словото. Толкова е великолепно, когато ние прославяме Господа. И най-мъчното е, когато ние избягваме хвалението и идваме след хвалението. Един вид, Господи, Ти не заслужаваш аз гласа си да издигна към Тебе. Не заслужаваш аз да се събера с братята и сестрите и гласа си да издигна към тебе. Осъзнаваме ли, мили братя и сестри? Какво правим? А тия хора, ранните, подгонение, рано сутринта, преди изгър в слънце, когато никой няма, са правили всичко възможно и изкусно на няколко гласа, пейки възхвала на Господа, на... защото Той е Бог. Може би в даден момент трябва да преосъзнаем нашето си хваление към Господа. Почит има, но има и хваление. Душата ни. Твоето сърце пее ли за Господа? Защо устата ти не пее тогава? Нека да се замислим относно тези неща. Който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание. Тук фразите може в началото да ни изглеждат малко сложни, но а, обещавам ви, Господ е заложил Словото Си да бъде разбрано от всеки един от нас. Няма нещо скрито, покрито. Да, може в пълнота да не разбираме нещата, но това, което разбираме, наистина го разбираме относно Неговата същност. Винаги атаката към християнството е започвала от същността на Христос. Това е много важно да го осъзнаем, мили брати и сестри. Дали той е ангел, дали той е най-великото Божие творение, той може да е Божи син, ама е създаден, дали той е просто добър човек и добър учител, като един от многото, които съществуват, това е постоянна атака, постоянна атака към християнството, още в началото. И ако ще ти вярвайте, едно от нещата, които карат църквата да се събира за така наречените Вселенски събори, Вселенски събор означава Световен събор, това са пастерите или епископите от много църкви, от целия свят по едно време, се събирали да решават църковни проблеми. И първият е бил 325 година, само, да. И се е провел в е това място, което в момента е във вода. А мястото тогава се нарича Никея, а в днешно време то се нарича Изник в Турция. И църквата, в която, или той било като катедрала, в която се събирали в момента е под, под водата. Причината да се събирате, че започват много атаки по отношение на същността на Христос. В първо Йоанна ние виждаме, Йоанн казва, който казва, че Христос не е дошъл в плът, той е лъжец и истината не е в него. Та вече имаме още в самото начало, в наченките на християнството, да се или принизява Христос, или да се измества фокуса от него. Сега се до момент, където 300 години по-късно, в един град, наречен Александрия, в Египет, един свещеник изпада в една ерес, където той казва, че Исус всъщност е бил най-великото, но създадено същество. И фразата, с която е бил известен е: Имало е време, когато синът го е нямало. Тоест, той не е вечно съществуващ. В дания момент Бог го е създал, да, най-великият е, но той е създаден. И въпросът, който е бил е същността на Исус Христос. Това е била причината. За първи път в църковната история всички епископи от църкви да се съберат и да решат какъв е този проблем. И знаете ли начина по който го решават? Отиват към Божието Слово и един от текстовете, върху които размишляват е този текст, който днеска ние ще размишляваме. Така че днеска сме на Вселенски църковен събор. Днеска ще решиме коя е същността на Христос, само искам да ви кажа. Църквата не е казала, да, и от тук нататък е да, или не, от тук нататък е не. Църквата е отваряла Словото и е казала: Нека да видим какво пише тук. И тя се е съгласявала със словото. Словото не е дадено от църквата, Словото е дадено от Бог. Бого вдъхновено. Това е много важно да го осъзнаем. Когато църквата определя, кои са боговдъхновените книги, тя просто се съгласява с това, което Бог е направил от, от началото. Не е казала, да, тези са боговдъхновени, но преди това те пак са били боговдъхновени, тя просто ги е разпознала като такива. Тоест, авторитета на Словото при първия църковен събор е бил отново издигнат до степен, че ти определяш коя е същността на Божия син. 4 юли 325 година става този събор на това място. В нещата, които се дискутират, се дават три определени неща. Първото, основната дума, всъщност върху която са спорили, тя е гръцка дума и се казва усия или узия, зависи от произношението как е, което означава същност. И спорът е бил следния. Христос, хетероусия ли е, т.е. различен по същност? Това е когато правите палачинки и сложите брашното в, в млякото или в водата и те не са събрани. Те са две различни. Може да видиш различията между тях. Това е хетероусия. Когато го миксираш с миксера, коя е фразата, която се използва? Каква трябва да стане с места? Хомогенна, нали така? Добре. Значи това е нехомогенна. Различен по същност. Велики е, ама не е като Бог. Второто, което се е било предложило, върху което са спорили, е било хомой усия, което означава подобен по същност. Значи едното е различен, другото е, абе има някакви божествени качества, ама, ама не е като отец. И третото, което е било предложено, е било хомоусия, тук не знаем думата хомогенно, че той е. Единосъщен, абсолютно една и съща идентичност. днк като на Бог, Бог Отец, Ден като на Бог Син е абсолютно едно и също. Което означава, че Сина е същия като Отец в сила, в свойства, в качества и доброволно се отказва от славата си заради Тебе и мене. Отказва се от всички божествени привилегии, които има и става като един от нас, ограничен във време, ограничен в пространство, такъв, който можеш да го, да го набиеш. Вие знаете. Такъв, който може да го заплюеш, такъв, който може да го, да го видиш, да го пипнеш. И се смирява, за да стане като един от нас, като през цялото това време той е бил 100% човек. И 100% Бог, който просто не използва привилегиите, които има като Бог. На едно от местата, където е най-явно това нещо, когато арестуват Исус, си спомняте в Евангелието на Йоанна, един от учениците, знаем от друго Евангелие, че е Петър, вади нож и тръгва да защитава Господа и процеса на битката изрязва охото на един от слугите на първосвещеника. Исус каза: Какво правиш? Не мога ли да поискам от Отец 12 легиона ангели и да смачкам всички? Той имал тая привилегия. Но той се смирява, оставя тая привилегия, ния използва, за да може да помогне на тебе и на мене. И. На 4 юли 325 година в Никея, след около 3 месечно а, разискване относно същността на Сина, се стига до това така нареченият а, Никейски събор, където се казва, че Исус от Назарет е различен от всички други човеци, той е с божествен происход Бог в плът и ето го Никейския символ на вярата. Това е първият църковен вселенски събор, причината е била същността на Сина. Вярваме в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на всичко, видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, роден от Отца, т.е. от същността на Отца, Усията, тук е тази дума, Бог от Бог, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, и тук е нашата дума, Хомо Усия, единосъщен с Отца, чрез когото т.е. чрез сина, всичко е станало както на небето, така и на земята, заради нас човеците и заради нашето спасение слезе и се въплати и стана човек страда и възкръсна в третия ден и възлезе на небесата и ще дойде да съди живи и мъртви и в духа святи. Ако сме редовни чеци на Библията, тук ще видим цитати от Филипяни, от Колосяни, от евреи, от Петрово, от много места. Та църковните събори са имали за цел, нека да се върнем отново към Словото и да видим то какво казва. В момента в който спреш да сравняваш със Словото, всичко е възможно. И е много важно, защо църковните отци са се събрали. Представете си, че живеем в свят, в който всеки вярва, че има Бог. Живеем ли в такъв свят? Всеки казва, има нещо. Изведнъж идва една личност на света, прави неща, които, освен ако не си Бог, няма как да ги правиш, съживяваш от смъртта, изцеряваш от разстояние, ходиш по вода, окрутяваш бури и още сума ти такива неща, слепи, сляпо родени, такова нещо никога не са и чувало, изцеряваш. Всичко можеш да правиш. Два пъти съживяваш човек от мъртвите. Единия дори четири дена е бил в гроба, т.е. вече се е така поразложил. И изведнъж то, човек казва аз и отец, Бог отец, сме едно. В един момент в разговор един му казва покажи ни Отца, покажи ни Бог и достатъчно ни е. Исус казва, толкова време съм сред вас, не ме ли позна? Който е видял мене, видял е Отца. И изведнъж в култура, където всеки казва, че има Бог и си има вярвания, си има писания, си има традиции, си има неща, изведнъж идва една личност и казва, аз съм този Бог, аз съм Богът въплатен, което означава, че каквото той човек каже, все едно Бог го е казал, каквото той човек каже, че харесва, все едно Бог хареса, каквото той човек каже, че е правилно, неправилно, или тия неща, то е стандартът. И тук идва една дилема. Ако ти вярваш в други неща, които не са от тази личност, Исус Христос, ти имаш проблем. Защото или Христос лъже, че аз и Отец сме едно, мене си видял, отец си видял, което означава, че ние си продължаваме по старому, всеки си има своята истина. Или означава, че има Бог и Той се е открил чрез тази личност Исус Христос. Което означава, че който не приеме сина, който не приеме тази личност, не приема Бог. Ще кажеш, че има такъв стих в Библията. Който има сина, има вечен живот, който няма сина, няма живот. Който приема сина, приема и отца. Който не приема сина, не приема и отца. И осъзнаваме как това прави християнството една думата модерната е ексклюзивна, една религия, която казва ето така изглежда Бог, ето това му е словото и друго няма. Ето това му е характера, любовта му е по този начин показана, благодата му, милостта му, благостта му, милостта му по този начин са показани, а всичко друго е пясък. Вие сте градили много хубави къщи, религии, ритуали и такива неща, обаче в светлината на Христос Той канара, това е основа пясък. Осъзнаваме ли колко важно е в идването на нашия мил Господ и Спасител Исус Христос, въплащението му. Бог да дойде в плът. Книгата Еврей казва, в старо време Господ говореше чрез пророци на нашите прадеди, но на нас дойде да ни говори чрез Сина и каза като Него, друг няма. Това ни казва и текста, който ще прегледаме днеска. Та до тук това, което може да го обобщим е който приема Христос, приема Бог. Който не приема Христос, не приема Бог, даже го отхвърля. И ако твоето разбиране, твоята философия, твоята религия принизяват Христос до човек, до учител, до ангел, до най-великото създание, това не е от Бог. Ама кой обича да му казват, че има тия проблеми? В предните стихове от предния път вие си спомняте какво блаженство беше да научим благодата на този Бог. Отново ще зачита някой от тях, който ни избави от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. В него имаме изкуплението си, прощението на греховете. Тая личност е направила невероятни неща. И нека отново да се върнем към текста. От тук нататъка следващите три стиха, които ще разгледаме, ще ни покажат величието на Христос по отношение на кой е Той като син, връзката му с Отец, след това по отношение на творението, видимо и невидимо, и най-накрая ще ни говори какво е по отношение на новото творение, църквата. И тук, мили братя истри, ще говори за тебе и за мене, които сме част от църквата. За да можем да осъзнаем първата част по отношение на връзката с Бог Отец, бих искал да ви покажа няколко рисунки. Или по-скоро снимки. Това са статуи на императори, различни императори. Един е император Константин, това е Константин и Елена, които ние ги знаем. Другият е Цезар Август, с, заедно с неговото домочадие, целият му дом. После имаме Адриан, това е император Нерон. Имаме император Траян, Траян за който говорихме преди малко, че има кореспонденция с плини младши. Каква е била идеята? Ако ти живееш в, нека да кажем, в Турция, а император в няко, област Витиния, примерно или Кападокия, или да си изберем къде, а императора е в Рим, почти няма никакъв шанс да видиш някога императора. Но императорът е използвал тази тактика да се слага статуи във всеки един град, във всяко едно село, във всяко едно място. Или е имало като снимка, или е като статуя, или е само, само главата се е виждала. Един вид, това е служило за две неща. Първо е да видиш как изглежда императора. И второто е било да ти напомни, че императорът те гледа. Дори са стигали до момент, че вижте Нерон, на какво е? На парите. Къде държиш парите? В джоба. Император е в джоба ти и гледа всичко, всяка една част от живота ти. Културата по това време така е възприемала. Има статуя на императора, така изглежда императора, има монета, той е на центъра, той е в къщи, той е в това, има си рисунки и всякакви такива неща. Изведнъж е идва и казва, има един друг образ на един, който не можем да видим. Бог. Невидимия Бог. Но Той не дойде като статуя, като рисунка, Той дойде в плът. И ти можеше да чуеш, можеше да разговаряш, можеше да пипнеш, така казва Йоан в първо Йоана, което видяхме, което чухме, което пипнахте, което ушите ни чуха, очите ни видяха и всичките работи това ви известяваме. И изведнъж Божието Слово казва: Забрави за тия статуи, забрави за тия барелефи, забрави за тия рисунки, забрави за тия работи. На теб Бог ти е дошъл на крака, в плът. Стана като един от нас. Някой казва: Защо стана като един от нас? Ами, представете си, че трябва да общувате с картица. Как бихте общували с тази картица? Ма така да общувате, че да ви разбере. Единственият начин, колкото и налудничево да звучи за нас, е да се принизиме да станем картица. Нали така? Никога няма да можем да осъзнаем, или брати и стри, нивото на унижение, през което нашия Спасител е преминал, за да стане като един от нас и доброволно да не използва нито една от всичките си божествени привилегии. Защо? Защото иска да има общение с Тебе. И оттам Словото ни казва, няма друг посредник, няма друг, който толкова да се е смирил, няма друг, който толкова да те е обикнал, няма друг, който да даде живота си за Тебе. Освен Исус Христос, няма друг толкова е велик, толкова е чуден. Та буквално апостол Павел казва, махай ги тия работи. Бог даде нещо много по-хубаво. Бог даде сина си в плът. Казва, той е образ за оная култура, образ с всички тия статуи. Обаче Павел казва, той дойде в плът. Той е образ на той, който няма да можеш да видиш. Той е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание. Чуйте Йоанн 1 глава 18 какво казва? Никой никога не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното на отца, той го изяви. Образ на невидимия Бог. И по-нататъка казва Исус, това го цитирахме, толкова време съм с вас. Не си ли ме видял Филипе? Който е видял мене, видял е отца, как така казваш, покажи ми Отца, Той е сияние, казва книгата Евреи, на Неговата слава и съвършен образ на Неговото лице. Казва, че не се набива, че дори да не си видял Бог, не дай да се тюхкаш, Той се изявил чрез Неговия син. Възлюби сина, издигни сина. В Абсалон 2 казва, целуни сина. Има и такава близка връзка с Него. Защо? Защото Той, е, той ти изявил Отец. Ако си видял Него, видял си Отца. Той е сияние на Него. Той е съвършен образ. Не е статуя. Не е барелев. Не е рисунка. Не е нищо такова. Той е съвършен образ на Неговото лице. Във второ Коринтия апостол Павел казва, че стремежа на нас е познаването на Божията слава. Къде е? В лицето на Исус Христос. Затова, мили братко и сестро, ти и аз се наричаме християни. Затова църквите се наричат християнски. Защото ние говорим за единственият, който е дошъл от Бог и е Бог. Бог в плът 100% Бог и 100% човек. Нека да продължим с текста. Значи той е образ на невидимия Бог и е първороден преди всяко създание. Като прочетеме тази дума първороден, може да си кажем, а, ма той ония Ари, нали в началото говорихме, че трябва църковен селенски събор да се извика, защото той е говорил. Той казваше, че имало е време, когато сина го е нямо. Един вид има е момент, когато сина се е родил. Нали така? Ами, Тая фраза, като я прочетеш, първороден преди всяко създание. Същност, това означава не, че първи е дошъл, първи, втори, трети, четвърти, а означава, като него друг няма. Вижте в Стария Завет, как Господ използва тази фраза. При това, аз ще го поставя в положение на първороден, т.е. по-горен от земните царе, не казваше първи, втори, трети, нали, поред, а говори като величие. Тая фраза, както Ари е имал проблем с нея, така и ние някой път се объркваме. Като кажем първороден, значи първия, който се е родил, но това означава в контекста на, на троицата, че той е най-великият като него, друг няма. В, в, в света. Той е единосъщен като отец. И само в неговото име има спасение. Той е толкова велик. Ам, евангели... Ам, Диания казва: И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено на човеците, чрез което трябва или може да е заповядано или открито да се спасиме. Което означава, че преди да има творение, Христос беше там. В лоното на Отца, в общение, Светата Троица. Продължаваме с текста. Значи, първо той е образ на невидимия Бог. Бог не може да го видиш, но в Христос ти може да го видиш. Все още той е първороден, той е уникален, като него друг няма. Няма друг, където Бог да е слязал в плът и друга личност, която да е 100% човек и 100% Бог. И след това казва, понеже чрез него и за него бе създадено всичко. Обърнете внимание, целта на творението каква е? На всичко около нас. Според този стих. Исус Христос. Може би е трудно да го осъзнаем, някой път ние си мислим, че целта на всичко сме ние. На мен да ми е добре, на мен да ми е хубаво, моите проблеми да бъдат решени, моите трудности да преминат, аз да съм на добро място, другите да така, така, Библията обаче казва: Не, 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 не. Всичко стана чрез Него. И ние това го виждаме в битие. Бог чрез Слово, дори пеем тая песен, сътвори света. Исус Христос е. Божието Слово. И второто, което да не се объркаме, е за Него създадено. И накрая обяснява за какво говори апостол Павел. Всичко, което е на небесата и на земята. Ама като кажа всичко, това означава видимото и невидимото. Дали е престоли? дали е господства, дали има духовни власти, дали има духовна иерархия, дали има такива неща. Всичко той го е създал. Било началства или власти, всичко чрез него бе създадено. Което означава, мили братя и сестри, че в момента в Казанок има две организации, които вярват, че Исус е най-великият ангел, който Бог е създал. Едните дори го наричат Архангел Михаил, който е бил в Стария Завет. Гностиците по това време, спомняте си, говорихме за Таярес, са вярвали, че Исус е ангелско същество. В този стих апостол Павел казва, той не е ангел, той е създал ангелите. Той е толкова велик. Има едно трето общество в градания, което пък вярва, че Слънцето е Бог. Е тук този текст ти казва, че всичко, което е на небесата, на земята, видимото и невидимото, чрез него стана. Ако ти вярваш, че Слънцето е Бог, Библията казва, че моя Бог създаде твоя Бог на четвъртия ден. Толкова е Велик Христос. И някой ще каже, ама това са бабини девитини, едно време те не са знали. Да, ама и в днешно време го има. Поне има три организации, които вярват тези неща. Принизяват статута на Сина. Принизяват величието на Сина. Ангелите, каква им е ролята по отношение на Христос? Те съобщават за Неговото раждане, нали така? Отиде при, при Мария. Съобщават за Неговото възкресение. Съобщават за Неговото възнесение когато се завърне, Библията казва, той ще бъде с воинство от ангели. В откровение се пее слава на агнеца от всички, цялото небесно воинство, всички видими, невидими, престоли, господства, небеса и тези неща. Като четеме Библията, злите духове какво правиха на Исус, въпреки че му бяха противници? Спомняте ли си? Покланяха му се. Този легион, ако си спомняте, който каза, сме много, затича се и падна пред Исус и се поклони и каза, какво общо имаш ти с мене, сине на Всевишния. Не знам дали осъзнаем или брати стри, колко е велик нашия Спасител. И от тук, това за което наистина трябва да се замислиме какво означава аз да нося Неговото име? Да бъда християнин. С кои неща аз мога да правя компромиси и с кои не? Четеш какво твоя цар е направил. С кои правише компромис и с кои не правише. Не какво на тебе ти огажда. Но скоро чух една мисъл много силна. Един автор казва, проблема ни е, че прекалено много обръщаме внимание на нашите мисли. Когато Бог е казал, че моите мисли са над вашите мисли. И в момент, когато ти и аз сме в съмнение, как се чувствам, какво трябва да прави тия работи, отиди при по-висшите мисли. На Той, който те е възлюбил и е дал живота си за тебе, няма да те нарани. Със сигурност няма. Може да те изобличи, но ще е като баща, който обича. И освен това, Той е несравнимо великият. Няма никой подобен на Него. Чрез Него и за Него. Цялото творение. Ти. Си създаден чрез Бог и си създаден за Христос. За слава на Христос. По какъв начин носиш слава на Христос в дома си, на работното си място, на всяка една част? Той царят ли ти? Той господарят ли ти? Когато казва да се смириш, ти какво правиш? Когато казва да бягаш от греха, ти какво правиш? Когато казва да гледаш на Него, ти на кой гледаш? Къде ти е мира, къде ти е отехата, къде ти е радостта? <към> и ако до тук може би леко да ви се е подбудило, как да кажа, дори емоцията на величието на Христос, иска да ви кажа, че апостол Павел слага малко бензин в той огън и го разпава още повече. Чуйте какво казва. Той е преди всичко и всичко чрез него се сплотява. Целият живот на човек придобива смисъл само в Христос. В момента, знаете ли, кое ни откланя вниманието? Партии, избори, политика, геополитика и всички тези работи. И не може да намерим смисъла на всичко. Не може да разбереме къде всички тези работи се свързват и какво се казва. Ами, Той е маскара, Той е маскара и вместо да сме единни, ние сме разделени. Кой идваше да убие, да унищожи, да заколи? Сатана. Когато ние имаме такова отношение, това не е от Бог. Той е преди всичко и всичко чрез Него се сплотява. Когато следваш Христос, не политика, не геополитика, не други хора, не други, не, не други неща, не личности, аз ви казах в среда. Има хора, заради които хора се местят от различни краища на България да бъдат в това място, за да, за да го слушат. И се покланяш на личност. На Христос, на Христос и на Христос. Което означава, че цялото творение в Него се сплотява. Няма да има пандемия, която да унищожи целия свят. Заради Христос. Няма да има, как да кажа, астероид, който да дойде и да удари и да унищожи земята заради Христос. Нищо няма да стане заради Христос, защото в Него всичко се сплотява. Той е като лепилото, което държи света заедно. И света не говоря за земя и такива работи. Говоря за тебе и за мене. Идва частта, която е за тебе и за мене. Той е глава на тялото, т.е. на църквата. Мили братко и сестро, ако ти си се покаял за греховете си, изповядал си, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца, и си го приел за Твой Господар и Твой Спасител, и го следваш, в думата църква се състои и Твоето и моето и името на всички през вековете, които са се покаяли, приели са Господа и са живяли според стандартите на царя, като царски синове и царски дъщери. Христос е главата на тялото, т.е. църквата. Интересно е, че всеки друг орган в нашето тяло, ние може да живеем и без него, образно казано. Има хора с по една ръка живеят, има хора с по един крак, с по едно ухо, едно око, единия нос е запушен, примерно нещо, единия бъбрек го няма или, или такива неща. Вижда ли сте хора без глава да живеят? Не, метафорично може да кажем, че има хора без глава, които вървят, ама ма няма хора без глава. Главата е единствения уникален орган в човешкото тяло, който контролира цялото тяло. И когато има проблем при движение и такива работи, къде се търси проблема? В нервите, в мозъка, в окончанията. Христос е главата на църквата. Не е пастира. Пастира може да сбърка. Не е свещеника, не е папата, не е патриарха, не е епископа, не е презвитера. Те могат да сбъркат. Христос. Христос е главата на църквата. И обяснява отново, кой е Той. Той то е началото. Отново, Той е първият. Той е светлината. И какво е направил този велик човек? Вижте по какъв начин Той става първият в Твой и в Моя живот. Като, като умря. И това е уникалното на, на Божия план. Начина по който той издига величието на Христос за нас, хората, Христос във вечността си е бил винаги с тая слава. Но на нас не се открива, еврей казва в тия последни времена, чрез сина. И начина по който показва величието на сина не е като идва мачка, тъпче, унищожава и това, а като се смирява. Като става един от нас като става най-великият в нашия живот. Първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко. За да може ти да кажеш, ти си цар на моето сърце. Разказвате една история. Саргон, това е един от царете на, на Шумер, преди много години е стала историята, векове даже, за взема едно малко царство. Той е така бил завоевател. И принява царя с то град-държава, така да го кажем. И му казва, какво ще дадеш за жена ти и децата си? И той казва, ще дам половината си царство. Те му казват, какво ще дадеш, за народа ти. Да го освободя. И царя казал, давам себе си. Саргон бил толкова впечатлен, защото си мислил, че ще даде несметни богатства и ще кажа, те не ме интересуват, взимай ги, че го пуснал и царя, и семейството му, и, а, и народа му, който е бил там. И историята разказва, че в един от разговорите, когато мъжът на едно семейство дискудира тази ситуация от пленниците, които са били освободени. Мъже казва на жената, видя ли нашия цар как така добре изглеждаше пред, пред, Саргон и колко велик беше и Саргон и той гледаше по мъжки, нали, мускули, сили и злато и такива работи. Видяли ли ги двамата царе? И жената каза, за мен днеска в залата имаше само един цар. Той, който беше готов да даде себе си за мене. Това ни казва и апостол Павел, мили братя и стри. Той е толкова велик. Като него друг няма. Каквото и даровище да търсиш, няма. И той е умрял за тебе. И е възкръснал. И иска да има първенство в твоя живот. Да стане номер едно. Не един от многото. Не да го почиташ и да го сложиш най-отзад. И като питат, почиташ, а, че как няма да го почитам? Той е Божия син. Той да стане всичко за те. Ти му носиш името. Място, на което идваш, събираш и хвалиш Господа на няколко гласа, носи неговото име. Християнска църква. Толкова е уникален, толкова е велик. И наистина молбата ми е, мили братя и сестри, да, да, има един момент на, на смирение и да спрем да искаме за два дена. Дай ми, дай ми, дай ми. А да бъде момент, в който да кажем, изяви ми славата си, покажи ми величието си чрез Словото си. И да осъзнаем колко сме възлюбени. Каква е голяма надеждата ни колко е голяма любовта му, за да не трябва да търсим друго добавки или други неща. Той е все достатъчен. Първороден от мъртвите, за да има първенство в твоя и в моя живот. Нека да се помолим. <coughs> Оче Святи и Праведни, благодарим ти за това, което си ни открил като една малка частичка от величието на Твоя Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Прости ни, Господи, че сме Го принизявали чрез думи, чрез мисли и най-вече чрез начина ни на живот. Прости ни, Господи, че сме Го замествали с други неща. Прости ни, че сме оставали други неща да бъдат наши господари в живота. Прости ни, Господи, че мир сме търсили на друго място, надежда сме търсили на друго място, радост сме търсили на друго място и все живота ни не се е сплотявал. И сега, Господи, връщаме се при Тебе. Моля Те, приеми ни. Отрудени, обременени, отчукани, отраскани от света около нас разкъсани. Господи, да ме при Тебе като този, който се разкъса за нас, за да можем ние чрез Него да се сплутиме, да бъде едно живота ни, да бъде едно семейството ни, да бъде едно Господи и църквата, където сме. Ти си главата. Моля се, татко, за всеки един от нас днеска да, да изпита тази трансформация, тази промяна в живота си на осъзнаване на величието на нашия Спасител. И на великата любов, която е изразена чрез всичко това. Благодариме ти. Амин.